Здравейте! Казвам се Татяна Иванова и съм от град Лом. Преди повече от 6 години имах големи проблеми с зъбите и след дълго претърсене в интернет и консултации с други стоматолози попаднах в клиника Си-Дент. Тогава доктор Станчев ме пое, излекува напълно всички проблеми, които имах, и сложих импланти. Вече повече от 6 години нямам никакви възпаления, никакви проблеми, а всичко се случи много бързо. В рамките на 3 дни аз вече бях с зъби, с които можех да се храня. Препоръчвам на всички, които искат безболезнено, в клиника с огромно отношение към хората. На първо място, пациента не е просто пациент, а е човек. Препоръчвам, обърнете се към Си-Дент, където ще получите високо качество на услугата, спокойствие, увереност и дългосрочност.